Здравейте всички две бокс. Аз съм Елиш Пресли и ще имам сам колко съм я. Ще играем. Кой там си? Окей. Здрасти. А? И аз казвам здрасти. Чупка във въздуха. Тук ако чуете кой е този старен глас на Кристиан Стоянов, той ще играе в сървъра по-късно. Защото цял нещо не му се бъца сам. Ей, Криси, нали като снимаме клип, че трябва да се държиме по-така? Да. Тогава? О, камари. Пенна ми е зор. Окей. Здравейте, потребители на YouTube, аз съм Кристиян Стоянов. А вие не сте тапаците, вие сте умните тапаци. Ей, човек, ще почастиваш. Твой е газар. Изчу, тук що не беше ли със същия мотор като моя? Здравейте, потребители на YouTube, аз съм Кристиян. Здравейте от Ол съм така. Малко прекъсване, паузата, че той е идиот, тук почастива и той. Той е перас. Доста и го да снима, бе. Здравейте, потребители. Чакай, аз не съм го пуснал. И да, сега влизам сървъра му. Бъгна ми се компютър, ще го рестартирам. Чакай. После звънкай. Ей, бързо затваря, ей! Готов съм тук, чакайте, че имах малко пак пауза, бих зарата тъпия Криси. Какво правиш, бе? Не знам. Аз Ей, имам... мотора ми като върти гума тръгва трудно. Няма да стане за нищо. Кое? Клипа? Не. Скока. Добре, Криси, тук ли си? Не, аз го затворих. Затова бих клипа на пауза и бях АФК. Аз трябва да се кръста. Един приятел сега би трябвало да се кръсти АФК. Ако... Беби. Би трябва да се кръсти АФК. Не знам, така предполагам. Що? Защото в ЦС така се кръщава. АФК. И на Майнкрафт има такъв скин АФК, така. АФК означава да спиш на такова. Ясно знам. Що? Много се поиме. Добре, я се качи на моя мотор, искам да направя няколко трикчета. Аз съм по моя мотор. Ти ще да се почеш и ти да снимаш клипове. Може, ама сега не искам. Супер, компютърът ти е доста добър. И лаптопа не е. Компютърът ми е добър. И лаптопът ти е още по-добър. Аз нямам лаптоп. Ти си на колко, бе? Ти си на 5C. Да. Сега виждам. Сега разбирам, бе. Колко път съм казал, че съм на компютъра? Мисля, че си на лаптоп. Майко, тук има хидра. Майко. Къде си, бе, човек? На летището. Аз идвам, виждам ти, ето. Виждам те на мапа. Къде е хидра, човек? Ето тук при мен е, това е хидра. Виж колко е яка, хидра. Хидра. Добре. Къде си е? Става ли с двама? Не. Мисля, че да. Омага, Това има две седалки. влизай. Я се качи. Сьой. Съм грозната хидра. Тя си гръмна. Давай, човек, влизай ти гъто. А моторите? Аз не мога да го карам това, бе, човек. Не знам, че излизай. Ти можеш да го караш. Влизай. Гледай са. Ама не тръгвай. Пази моторите. Как така ги паза, бе? Стой там. Не, къде отиваш, човек? Тут. Тука. Бац, той има две седалки, но съм сигурен, че не е за двама. Какво ще прави сега? Аре, карай. Аре, до този самолет да го видя. Ама вземи си мотора. Що ще изчезне.
Койче. Някой пише, вие зори. Ако почне ви звъни, тогава ще ви звъни. Абе, добре. Ей! Криси в сървъра, мисля. О, спават ти! Фак! Здравейте, ще аз съм тук отново. Че той е идиот тук спами нещо. А Деви тя в какъв момент, предполагам. Иначе си карам сега, докато той се обади. Той ще излиза навън, предполагам, де. Не съм много сигурен. Дейвид! Бах тялото колело. Взил го. Това колело дига много просто. А като цъкна W, о, става. Елвис Пресли кара колело. Бас якото. Това ще е за клипа, абонирайте се за мен и до скоро.